Зависимостта от секса и любовта е една от най-коварните и сложни за възстановяване поради няколко причини. Първата причина е, че заради общественото мнение, училищна среда, семейна среда, приятелска среда, ти е внушено, че трябва да намериш сродната си душа, която ще направи живота ти щастлив, безпроблемен и оттам насетне всичко ще е наред. Втората причина е, че зависимостта от секс и любовта много често отключва други зависимости, като например такива към психоактивни вещества, алкохол, хазарт. Третата причина е, че тези поведения са естествени за нас и ние трябва да се научим как да ги вкараме в нормални граници, докато, например, при психоактивните вещества, там просто трябва пълно въздържание и всичко е ясно. Ако искаш да получиш повече информация по темата, харесай видеото и ме последвай.